Ало, браво, браво. Дали имаме време преди реклама да пуснем едно видео? Аз мисля, че имаме време. Така като гледам, чудесно. Сега искаме едно видео да ви представя с един човек, който на времето се казваше, че е човека глас. Сега остава само певеца Краси Аврамов. С него ще си говорим за лицемерието и за нещо много интересно. Между съседските отношения и били би бил той един добър домоуправител, да речем. Краси Аврамов. Намираме се на представянето на най-новата ти песен и видеоклип, носеща заглавието Пароле. Всъщност, за кого са тези думи? За тези, които могат да изговорят хубави думи, топли думи, красиви думи. Какви са думите всъщност? Думите са тези, които могат да направят един човек безкрайно щастлив, могат да го издигнат до небесата от радост. И в същото време думите могат да накарат да страдаш. Така че в тази песен се пее точно за това какво могат думите, силата на думите. Аз харесвам да пея на английски, харесвам да пея на латински. Просто самата песен, вие ще чуете, тя някакси не позволява да я пееш на български. Но все пак, български автор, Яна Монтгомери, тя е американка, тя написа текста. Известна певица и композитор, текстописец в Лос-Анджелес. Аранжамента, който е направен от Борислав Бойджиев Борч. Той ме изненада с този аранжимент, който всъщност съчета точно това, което съм аз. Поп, опера. Сега да разберем една истина. Вярно ли е, че си предложил брак? Аз предложих брак, обаче ми отказаха. И това беше моделката Валина Озон. Случи се така в видеоклипа, така че в реалния живот се надявам се да бъде съвсем различно. В реалния живот би ли понесал леко един такъв отказ? Така както стана в клипа, ако така ми се случи в реалния живот, трябва да ти кажа, че сигурно ще го преживее много зле. Даже ми беше кофти в самия клип, когато го правихме тази сцена. И надявам се, че в живота реалния няма да се случва така нещата. Когато зад гърба ти някой отправя лоши думи за теб, пък пред теб е усмихнати ти и прави комплименти, ти как гледаш на такива хора? Това е лицемерието, което е обзело вече целия свят. Например, когато бях в Америка, когато всички ми се усмихваха и ми казваха хубави думи, а зад гърба ми те си променяха лицата и бяха други, аз си мислех, че те го правят лицемерно. Не, при тях е вродено вече да бъдеш nice, мил с хората около себе си. Няма значение, в момента в който се обърнеш, ти си тръгваш със своите проблеми. Докато сега лицемерието в света така е наделяло, че вече ти е ясно, дори като ти се усмихнат хората, си казваш добре, благодаря, и ти се усмихваш, и като ти кажат как си, те нямат предвид как си, просто здрасти, това е новото здрасти. Ти вкъщи пееш ли, съседите ти имат ли проблем с теб? Съседите, слава Богу, ми обичат много. Ние сме като едно голямо семейство и общност там в моя квартал. Нямаме никакви проблеми. Независимо до колко часа вдигаш шум, викаш, пееш. Съобразявам се, разбира, защото човека глас, ама трябва малко да намали децибелите. Така че ще го карам като Тони Стораро малко по-низко. Човека глас би ли бил някой ден домоуправител? Таки административни дейности въобще ми няма. Ако аз съм домоуправител, повярваме, никой няма да си плати сметките, ще останем да ни изключат тока там. Така че няма и да ги търся. Трябва да аз да ги плащам всеки път. Май само изкуството те влече, така ли да разбирам? По едно време правиш и красиви полюлеи. Правих полюлеи, това беше по време на пандемията. Имах една доста голяма поръчка, която я изпълних. И в един момент пак тръгнаха участията и концертите, просто няма време. Един такъв полюлей се прави в рамките на седмица, 10 дена. Няма време да го правя. Ох, като става въпрос за съседски, междусъседски отношения, искам да се обърна към моите съседи. Скъпи съседи, благодаря ви за разбирането, за целия шум, който вдигам. Наистина го казвам с... шум, да. Който ти дигаш, ще го кайде. Бял шум. Чай сега, аз дигам шум и с китарата и въобще, да, сега не е хубаво. Колкото и да, каквото и да е пеене или свирене, някой дудна ли ти на главата, не сега никога, между 2 и 4, естествено, нито пък след 10 часа, но оставяме тази тема. Ако бях съсед на Юли, нямах пари, примерно да си изведа гадче на концерт, щях да кажа, ела сега специално на Юлиан Константинов. На вечеря от 6 до 8. Ей, сега почвай ти съседната стая. Вижте, моите съседи пък никакво разбиране не проявяват, че вкъщи отглеждам таланти, футболисти, бъдещия, Роналдо, Меси. Не, братче, само проблеми ми да...
Ама с някаква топка през цялото време. Ама виж сега, и аз да съм ти съседка, Роми, ако някой там ми дудне и ми тропа на главата, да не мога да си се подготвя аз за предаването. От 2 до 4 спазвам. Аз ли? Не, аз имам прекрасни съседи, които ми търпат и двете кучета, които когато излизам винаги лаят и не пускат. Да се излезе, но... Но чак и друга тема ми стана. Тук ставаше въпрос за един брак, отказване и така нататък. Ти си толкова красив, сигурно си получава десетки предложения за брак. Е, чак, десетки не е. Добре. Сигурно си отказвала предложение за брак. Това е много гадно, между другото. Знам, това ще ги питам. Как може да се направи елегантно, така че да не обидиш човека? Тети си ни каже как. На мен не са ни отказвали предложения, Дара. На тебе, ако са ти отказвали, на мен не. Да, но винаги си има първи път, нали? Може да ми се случи. Може ли да го направиш елегантно, така че да. Да, винаги можеш да кажеш така, примерно от дъна. Мисля, че прибързваме. Дай да изчакам още малко да видим как ще се напаснеме. Не съм готова още. Пак е гадно, нали? Не, да, аз се чудя как можеш да предложиш на някой и той да ти откаже. Смисъл такъв, трябва да има нещо. А по-добре ли е да го изложиш, мисля да му кажеш да, нали? Да. И след да, година айде развода. А Пети беше ли на обществено място пред много хора, много китайци с фотоапарат, това е още по-срамно? Това е интимно нещо. Не, добре. То тогава кажеш дай, после му кажеш само заради хората. Да, да, не, не е момента. Пети е права, че е много тъпо да кажеш някой да, само от кумова срама там да не ти се смеят хората. Но пък имайте едно предвид. Че да се сгодиш, не си се оженил. Нали? Да. Така че спокойно можеш да кажеш окей и после да отлагаш сватбата. Да, да, и това е между другото много добър ход. Ама аз си мисля, че хората се усещат преди да се стигне до предложението. Той Юли това казваше, ама то се усещат. След като се отказват толкова бракове, явно не си че се усещат. Че винаги се усещаш. Понякога един е по-влюбен, не разбира точно как е. Вижда ги през едни розови очила, които може би не са на... Да, но водите разговори. Това се стига до отказване на брака. Но за да е успешен пък брака, като приемеш, трябва да се научиш да готвиш добре от нещата. Си ще каже глупости, аз не мога да готвя. Наистина, но това няма си... никакво значение. Да, толкова е може да си наема придворни готвачи да готвят за нея и така нататък. Да. Не говорим за нейния случай. Други, като мен не готвят. Говорим за другите. Стига, че може пак да се... Мога, да. Чудесно. Взимте в кухнята. Вярвам, че ще научиш още някоя рецепта днес. Нас кое е виртуоз, много добър готвач. Да. Ей, сега ще получиш предложение за брак. От нас ли? Lullaby, brace yourself as the beat hits ya. Dip trip.